Три от работодателските организации у нас са недоволни от начина, по който са подбрани фирмите, пътували с президента в Китай наскоро. В края на миналата седмица Стопанската камара, Търговско-промишлената палата и Асоциацията на индустриалния капитал обявиха, че участниците в бизнес делегацията са подбрани неясно и необосновано, а техни представители не са били поканени. Президентът им отговори с съобщение на пресслужбата си. Ако фирма отиде на бизнес посещение в чужбина с делегацията на президента, на нея се гледа с други очи, че е проверена и надеждна, обяснява председателя на Българската търговско-промишлена палата Цветан Симеонов. Той уточнява, че и палатата е организирала подобни форуми, но винаги е давала право и на останалите работодателски организации да се включат. При еднакви условия за всички, а не преференциални за едни, не преференциални за други. Сега не знаем как се случи, затова защото Българската търговско-промишлена палата научи за тази делегация от своите китайски партньори. Делегацията в Китай била подбрана от КРИБ. Според писмената й позиция, те са имали само седмица да организират посещението, половината от участниците не са били техни членове и КРИБ е успяла да подготви добро представяне на българския бизнес в Китай. Резултатите – 7 договора за над 60 милиона евро. Сред тях Асоциацията на индустриалния капитал вижда 6 меморандума за сътрудничество, партньорство и разбирателство и само една реална сделка. Споразумение за износ на продукти от розово масло, сключена с една фирма българска, никому неизвестна, създадена няколко седмици преди полета. При условие, че в България има две асоциации, едната членува при нас, другата в търговската палата, на производителите и търговците с етерични масла. Те не са били известени изобщо за тая възможност. На недоволството президентството отговори със съобщение на прессекретарията. В него е разяснено как се формират делегациите. Администрацията на държавния глава се обръща към някои от работодателските организации и тя подбира фирмите с интерес към конкретното посещение. При предишни президентски визити са участвали компании от всички браншови организации. В позицията се обяснява още, че делегациите се съставят прозрачно, балансирано и успешно, и че посещението в Китай е било изключителен успех за българския бизнес. Според предприемачите обаче, подобен подход не работи в полза на икономиката. Не искам да повярвам, че президента ни мисли по този начин. В такъв случай той не би бил наш президент, а би бил само президент на КРИБ. Защото се харчат пари, включително и бюджетни, без полза, понякога и с вреда за българския бизнес. 100 капки пълня чаша, само последната тя прилива. Засегнатите работодателски организации очакват писмо лично от президента и равнопоставеност при подбора на браншовите организации, които ще заминат с него на следващото посещение в чужбина.